Good morning, students. Sit down, please. Sit down. Today, stay speedful, and I don't want to choose Bulgarian rich. Only good English rich me odgovarяте, okay? Иначе ще има 2 двойки. Thank you. Are you ready? Okay, number. Ivan, do you speak English? No, Ivan. Казах only English, right? Man, съжалявам. Anastasia, same question. Може ли да повторите? No. Казах in English only. 2. Georgie, do you speak English? Yes, I do. Razgele. Bravo, Georgie. Congratulations. Well done. Image 3. Bravo. Който се развъня по този време на тая порта? Изпитание на спокойствие. Значи... Оле, Боже! Какъв си лакомство! На какво си направил, дете? Боже, чудовище ли си, бе? Какво си? А, ти майка ти ли? Здравей, ти какво? Си в часа. Лакомство ли? Лакомство, мерси. Няма тя ми да неща. Чао. Госпожа, как ще отхраниш на детето сладките, бе? Но госпожа? Оле, не знаех, че ви карат по къщи и раздават безплатно лакомство. Ще го заучим и Хелоуин. От любимите ми. Обичам Хелоуин. Забравих още една. Мрази да слагам паеши. Моето Хелоуин парти ще е най-яко. Гостите пристигнаха ли вече? Много е рано. Имам пратка. Това неща съм поръчвала. Ма то всичко затворено, бе. То колко е часа? Значи, казах ти, че ще закъснеем заради тебе. Значи, само дете си изгубих времето да дойда тук. Тръгвай по-бързо. Това смол нещо не ми харесва. Много малък. Че не ми харесва. Хайде, тръгвай да ми това вършея. Отворено да направим стресна с деца. Шантата ми. Много ме е страшно. Георги, искаш ли играта да ти купя? Търнем от синичките. О, не. Бягай. 100 лева няма. Айде, тръгвай. Айде, че това вършея. От кога Амазон пакетират по този начин? Иоа! Момичета, готови ли сте за най-якото Хелоуин парти? Нямам търпение, от кога го чакам този момент. Не забравяйте алкохола! Чао! Закъсняла, трябва да си върха костюма. Малко съм наебряла от последните дни. Супер! Трябва да видим. Много съм яка. Забравих последната част. Нямам време. Също. Билети или карти за проверка? Билети или карти имаш ли? Как да га нямаш?
Аз да не съм ти тука някаква каса. До сега те гледах навънка, лапнал цигарата от устата и не си купуваш билет. Цигарата е по-важна. Аз не съм длъжна да давам билети. Да, или 70. Каква е тая 50 тачка, бе? Да не съм ти банка да ти развалям парите рано сега започваме. Какви са имате, бе, хора? Значи да ви развалям парите, билети да ви давам. Значи на готово, всеки може. Не ми плащат достатъчно да се занимавам с такива като вас. Ти да ще си разваляш парите, хич не ме занимавай. Забравя да купя хляб днеска, бе. Майко, каква съм заспала. Я така да се обади на синковеца да купи. Ало? Ало? Георги. Мамо, аз съм вкъщи. Абе, върви, че забравих да взема днеска. Оф, мамо, няма да се връщам. Айде, че ще ни ядеш краката до вечера. Ама резко остава за мен. Никакво резко. Всичките пари да ви за 100 стотинка. Айде. Лиглюс. Казах ти през предната врата. Това бомбона. Мерси. Мерси. Да, може да си вземеш нещо да пия. Момичета, това е Уиджи борд. За викане на духове. О, не, аз не си играя с такива неща. Страх ме от духове. Толкова се скучно. Бъде си преди болни столи тази. Окей, добре, тогава отивам. Кой да после си вземе някой дух? Бабо на Ани, аз съм приятно ми. Долу играят на Уиджи. Докато не е страх. Всъщност тази вечер трябваше да дойде с моя приятел, но той ми изостави точно преди Хелуин. Ужас. Ме е страх, бе, Георги, къде ме вкара тук сега? Оле, Господи Боже, ще попадна. Майко, да вижда да вижда тук около мене. Оле, ще умра, аз ти казвам. И ще те прибия, момченца, само да се приберем. Къде ме вкара тук от тоя? Мама, много високо. Оле, много високо. Оле, ще повърна, аз ти казвам. Къде ме вкара? Няма да ти ходи по тоя администрация да не си изкачен. Ще падна пред него с стъпалата. Няма да се разправим с теб пред хората. Колко са те 13 етажа надолу? Дай да направим ние снимки тук. Хайде си ходим, че ме заболят краката и мене.